преминаваме към салса танцорът. Опа! Всичко, което мога да кажа за салсата. Оле! Как се котира при теб салса танцорът? Ами, той поезд, дето го е турил малко така, ми се струва като между оперен певец нещо. Те обикновено слагат такива поезди. Може. Или пък прикрива и той малко питиета или така вредна храница. Но момчето има хъс. Момчето пее. Извинявайте, и той пее. Пее ли? Пее. Пее! 1 и 3 със сигурност не пее за мен. 5 също мисля, че не пее, но салса танцора имам някакво усещане, че може би има опит също на сцена. Да, и тръгна като танцор, Да. като че ли, Точно, нали? да. Т.е. не е излъгва Имаше за танците, стойка. Стъпка. стойката му е Стойка, много да. добра, т.е. ако той не може да лъже за това, че е танцор, много добре. За салса танцор не е ли леко закръглен? Няма значение, няма Килограмите значение. нямат никакво значение, Ангел. Ти можеш да си 120 кг и пак да танцуваш... Като Дженифър Холидей в Америка, най-едрите са Дженифър Холидей, Вярно. уникална Жестока сигурно. певица. Така, пее. И пее. Пее. Добре, Ние пее. това предаване всичко в живо пее.